слушате, ще разберете, че има почти същите характеристики. Заден двигател, вентилационни отвори, същата извита форма. И те са песни от това, което Порше е направил, заплашват да го дадат на съд за нарушаване на авторски права. Порше отива при Хитлер и пита какво да правя. Хитлер отговаря: не прави нищо. 15 месеца по-късно нацистките танкове влизат в Чехословакия и там спират да правят Татра. Вече сглобяват Volkswagen. КДФ излиза на автобана през 1938, когато е показан на автомобилното изложение в Берлин. По това време той променя играта. КДФ Ваген е здрав, надежден, модерен еквивалент на стария модел T на Форд. Можете да седнете в колата с нацисткото си семейство. Тя развива скорост 100 км в час. Доста е в онези дни. КДФ Ваген е и на атрактивна цена от 990 райхсмарки. Всичко звучи страхотно, звучи приятно и тогава осъзнавате малък проблем. Средната седмична заплата на германски работник е около 32 райхсмарки. Това е доста малко. А вие искате да си позволи кола за 30 седмичната си заплата. За да направят колата достъпна, нацистите измислят план за плащане. Най-модерната концепция е продажбата на КДФ Ваген чрез нещо като публична схема за закупуване и изплащане. Оставете малко на страна за себе си, плащате на правителството на вноски и в крайна сметка ще можете да си позволите колата. Според официалните данни, нацистките последователи са дарили около 280 милиона марки за схемата. Едва ли някой е получил колата си. Схемата е пълен провал. И много от тези, които влагат парите си прилежно в спестовни книжки, повече не виждат парите си, защото само 630 КДФ Вагена са произведени. И къде са отишли? Тези, които са били произведени, са били